Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево и по-топло. Временни увеличения на облачността ще има главно над източна България, където на отделни места ще превали. Температурите ще се повишат и дневните ще са предимно между 26 и 31 градуса, в София около 26. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за месеца. На Черноморието след обяд ще има временни увеличения на облачността, но само на изолирани места ще превали. Максималните температури ще са между 26 и 28 градуса. Над масивите от източна България ще се заоблачи и на отделни места ще превали. Вятърът ще е умерен по високите и откритите части до силен. В Западна Европа понижението на температурите ще продължи. На Балканите от югозапад започва затопляне. Над Пиренейския и Апенинския полуострови ще бъде слънчево. Валежи на места с гръмотевици се очакват в Германия, Швейцария и Дания. На много места в Европейска Русия, Беларус и Украина ще има превалявания, временно интензивни, придружени от гръмотевични бури и силен вятър. У нас петък и през почивните дни времето ще е слънчево, около и след обяд горещо, с максимални температури в неделя между 32 и 37 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!